Здравейте хора, аз съм Страхи и днес ще играем на Roblox и за първи път ще говоря в Roblox. Да, но преди да започнем, за нова 2024 година на всички. Днес ще играем с един мой приятел, който никога не сме играли с него. Той се казва... Той е Християн. Добре, на колко си? На 9. Честита нова година на всички. Добре, и той от моя клас, ние също клас сме и сме най-добри приятели. Да. Добре, днес ще играем на една от нашата най-любима игра. И тя е Мега Криницата, която за първи път играхме вчера, ме е най-любима. Аре, гледай се през мене. Това е Freddy Fazbear, обаче това е проблем. Само че ще видят много лесно Freddy Fazbear. Аре, почваме, Хриси, влизай. Добре, Джогън. Ето го Роналдо, Freddy Fazbear. Freddy Fazbear. Едно е смешно да се виждам. Ти си много страшен, но ми е на любимата карта, не е. О, пак не вземи ще ни кона да ви. Виж колко е грозно това. Може да не си ти. Какво ти да остане? Ако сама ще е много проблем. Да, ще е много и проблем за мен. О, какво? Какво? Това карта не я знам. И аз. Не, само на две карти. Никой не знае. Само две карти знам. Да. Буквално. Аз знам три. Аз знам три. О, не! Аз имам нов скин телефон. Охо, женица. Айде, къде си? О, бега. Дискам преди фрайз. Бега. Къде си? Къде е преди фрайз, бега? Идвам, за тебе съм. Фредди Фазбеар идва. Бега. Много смешно. О, намерих си! Ясно. Ега ти местото, ама за мене няма. Ти си много дебел, брат. Да. Ти, ето влезни, бе, Freddy Fazbear. Телепортирах се. Какво? Телепортирах се. И аз? Здравей, Freddy Fazbear. Какво ще правим тук? Хриси, ела. О, не е Freddy Fazbear. Кучето Freddy Fazbear. Кучето Freddy Fazbear. Не, аз го видях, вече ще го купих веднага. Брат, нека Freddy Fazbear. Какво правя тук? Като Freddy Fazbear. Кой ще да търси тая? Не ме бутай, моля ти се. Той няма никога. Freddy Fazbear. Да, ако ни намери тук. О, добре, че не се скрих тук. Вижда ли го мене? Не, ти си много дебел, брат. Оня тя май ще се телепортира тук. Ако се репортира, бегаме, защото е много... Бегаме тук. Тя ме знае. Аз ще опитам да изгубим небъси, не знам как, ама. О, да, Freddy Fazbear. Айде да я победихме. Ей, бихме. Аз съм на първо място. Да. Ти си на пето. Да. И да Freddy Я Fazbear. виж тази кокошка, бе. Я виж тази кокошка, бе. Колко е силна. Да, ама ти си още на пол. Не, бе. По-силна е кокошката. Аз съм Кокошката е Freddy Fazbear. Само че Freddy Fazbear е по-силна. Какво? Не. Какво? Ние ще сме някакви момчета и някаква жена трябва да ни гони. Какво? Не разбрах нищо. Ако си ти, не знам какво ще стане. Много гано нещо. Какво това бе, брат? Това е тази карта. Кой ли ще търси? На име Християн. Който е Freddy Fazbear. Няма да съм аз. И няма да съм аз. Бъдеш ти. Аз нищо жена бе, брат. Какво? Какво?
Тази жена лесно. Дойде. О, Фредди Фазбер. Фредди Фазбер излетя. Бегай. Фредди. Ти снимаш ли? Да. Добре. Аз искам при старата да си взема кюфтета. Вие трябва да се крием, бе, човек. Там при кюфтета ще се скрия аз. Може ли аз? Да, защото... Не изглежда като кюфте. Аз се крием някъде за да скрия. Ела, Хриси, намерих много яко място. Намерих един телепорт. Къде? Телепортираш те. Къде? Отиди на страната на пустъка, ще го видиш. Аз ще дойда при тебе. Къде намери телепорт? Не знам нали ще го намерят тези двамата. Ще е много трудно, сигурно. Ама ще видим това. Къде е то телепорт? И аз не знам. Те па се заклещиха, човек. Единият се заклещи. Трябва да гледам и другата, само че... Най-отдолу ли беше намерил телепорт? Пред тебе, да. Какво? Това е много близо. Много е близо до тебе. Един е много... Хикър... Един е много близо до човек. Буквално под мене. Ама... Той си качи някъде много нагоре. И никой не знае къде съм вече. Няма никой при мен. Не, буквално си го казвам, няма никой. Аз имам стратегия, къде си? Пате, аз не знам. Качил съм се някъде и мисля да се магам. Чакай, трябва да гледам и друга. Аз намерих място. Аз кара. Да, защо? Те ще се намерят буквално. Но ти дори не знаеш къде. Да, виждам те. Внимавай. Много внимавай. Къде си, Фредди? Ама ти къде си точно? Ти къде си? Ето те! Фредди Фазбер е тук! Давай. Фредди Фазбер! Какво? Нищо. Какво каза? Вега. Стотинки. Фредди. Това място не го бях намерил. Фредди, бегой. Да слизам ли? Не. Добре, като 10 секунди стане тогава. Фредди Фазбер и Бакуба. Аре. Хубава вода. Ти си на първо място, аз съм на второ. И останахме само двамата. Хора, това беше много яко, останахме двамата. Бяхме приятели с нас. Грати. Освен аз и ти. Хора, това оставете преди лайк. Дано да ми е на любимото, дано. Да, оставете един лайк. Това ми е любимото. И нека трябва да стигне до 100 абоната. Аз вече стигнах. Браво. Аз искам до 2. Абонирайте се за пропи... Как беше? Няма казва. Добре, той не иска да си каже канала, защото... Трябва си името просто. Да. Добре, кой ли ще стян? Или Фредди Фазбер. Фредди. Кокошката. Джокинг 66. И още един трябва да търси. Няма да съм аз. Да, тук ме сбраха. Мен се наложи, че не знам картата и нямаше как да снимам. И продължихме за следващия рунд да снимаме. Много кой ли? Тук трябва да се отмразяваме. Това ще е готино малко. Да, ако например те те замръзат, аз мога да те отмраза май. Не. Какво това е, брат? Ясно, няма да замах. 36. Yes, come on. Аз не искам да съм. Те съм си казал, не искам да съм. Ама ще си.
Защото Няма. аз следващия път как бях? 5%. Аз имам 5% да съм. Еми, Айде, 6% да съм. къде е Free Face, бе? Не, може да не си ти. Хесун. О, аз ще бегам от Бубач от Free Face, бе, защото той е... Не, бе. Къде си? Кошка, бе, брат! Следвай ме Freddy Face, бе. Искам поне да поведа ето това, защото всичко друго победи. Къде си? Моля те, искам за тебе. Тук. Това е много да помята за себе. Те види много добре. Къде си? Тук са... Къде си? От оръдието се пусни. От оръдието... Free Face, бе, разли... Аз намери някакъв телефон. Аре, бе! О, не! Ще ме намеря! аз намерих телепорт. О, страх ме, много ме е страх. Що па да те страх, бе? Бе, защото съм много близо. Ма ти къде се скрил? Много гадно място. Къде точно? Аз съм на едно такова. Телепортирах се и панах. Хриси, искаш ли предизвикателство? Да не се криеме, да се гониме за последния рунд. Аз това ще го направя. Да бягаме. Аре, среща при леглото. Ето го Free Face, бе! Хриси, за тебе съм. Пика, пика, пика. Гола. Пика, пика, пика. Беге. Пика, пика. Пика, пика, пика. Беге. Не, Христе, ладно ме отмразиш, плиз. Не мога. Извинявам се. Не! Не знам какво е тъп чалендж и аз съм. Така. Еми, кой ще ни омрази, бе? Хора, това беше видеото за днес. Може да се абонирате за канала, да оставите по един лайк и до следващия път.